Знаете ли, че за не-голяма сума можете да осигурите резервно захранване за къщата ви, в апартамента или за офиса ви при спиране на ток? В днешното видео ще ви покажем какви видови решения има и как да изберете най-подходящото за вас. Всички знаем колко неприятно е да останем без ток, особено когато това засяга важни уреди като хладилника, осветлението или интернет рутера. Но този проблем може вече да се разреши ефективно, защото ние предлагаме надежни големи UPS системи, които могат да захранват дори цели къщи. Първо да разгледаме какво представлява UPS и какви видови има. UPS-ът осигурява резервно захранване при спиране на тока. Ако централното захранване спре, UPS-ът автоматично започва да захранва включените консуматори с енергия от батериите. В зависимост от размера и капацитета на батерията, един UPS може да осигури захранване за часове. Малки UPS-и са такива, които са предназначени да захранват единичен консуматор и с малка мощност – от 300 до 500 вата. Средните UPS-и са с по-голяма мощност – от 500 вата до 6 кВт и с капацитет на батерията до 5 до 10 кВт. Те са подходящи за няколко основни уреда като хладилници, осветление, рутери, помпи и кафемашина. Големите UPS-и с мощност от 5 кВт и повече и с капацитет на батериите над 15 кВт. Те могат да осигурят захранване за целия дом, но изискват по-голяма инвестиция. Системата трябва да е снабдена с подходящи предпазители на входа и на изхода на инвертора, както и към батерията. Много е важно да не претоварвате UPS-а. Тоест, ако сте закупили 3 кВт UPS, вие не трябва да включвате 4 или 5 кВт консуматори към него. Ако го направите, системата ще се претовари, ще изключи и ще останете без ток. Тоест, винаги подбирайте продукта спрямо натоварването, което очаквате да имате. Можете да разгледате различни видове UPS конфигурации в нашия веб-магазин. Ако не откриете подходящата за вас, моля, пишете ни и ние ще ви изготвим индивидуално решение. Ако видеото ви е било полезно, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за канала ни за още съвети и проекти.